Здравейте, приятели! За много години бъдете живи, здрави, щастливи и много успешни, както вие, така и целите ви семейства. Днес с това видео съм пред вас, тъй като вероятно много от вас са прияли по новогодишните и коледните трапези, изпълнени с всякакви вкусоти и ястия. И след новата година всеки си дава сметка, че по някакъв начин трябва отново да се поберем в дрехите си, в панталоните и полите си. Не само това, че по празниците сме надхвърлили, може би, теглото, но и сме се натъпкали с доста, така казано, от излишно количество храна, като имаме в предвид, че и храната ни не е с най-доброто качество и сме погълнали кой знае какви още токсини, отрови и химикали. Така че организмът ни, за да функционира перфектно, съвършенно, да бъде чист, да сме здрави, да нямаме заболявания, запушвания на артериите, на кръвоносните съдове, трябва организма ни да бъде чист, прочистен. За тази цел днес ще ви покажа как можем да отслабнем здравословно и да поддържаме едно перфектно тегло. Става въпрос за нашите хранителни добавки, които са и под формата на супички, шейкове, барчета и разни такива протеинови вкусоти. Сега съм ви подбрала една хранителна добавка, един шейк, който е с ванилия, с вкусна ванилия и се приготвя много лесно. Целта на тези хранителни вкусотии е не само да отслабнем, но и да прочистим нашия организъм от излишните токсини, холестероли и шлаки, които сме погълнали по време на празниците, а пък и не само. Така че след празниците е време за един период, в който да изчистим организма си и да го подготвим за предстоящите празници, като 14 февруари, Деня на влюбените, както 8 март и идващата пролет. Какво да ви кажа за тази хранителна добавка? Първо ще ви кажа, че е абсолютно веган, няма животински примеси и е абсолютно био. Съставките са приготвени така, че да заместват едно хранене в деня. Дали ще бъде сутринта, дали ще бъде на обяд или вечерта, го подбирате вие. За тази цел обаче имаме и комплект от супички, както казах преди малко, не само от шейкове, където в деня може да разпределите дали ще приемате шейк или ще приемате супичка, която засища нашия стомах, а и не само, но и храни нашите клетки. Така че целта на нашите хранителни добавки е не само да разтоварят организма, не само да го изчистят, но и да нахранят нашите клетки. Предполагам, че всички знаете, че изяждайки една баничка, примерно, ние не храниме нашите клетки, а храниме само нашия стомах. Нашите клетки се хранят от растителните и животинските, които трябва да бъдат обаче в умерено количество съставки. Така че днес ще ви покажа как аз си приготвям един шейк, който замества едно хранене в моя ден. За тази цел съм си приготвила един шейкър. В този шейкър съм си приготвила едно абсолютно вегетарианско веган мляко, което е в случая от бадем. И съм си отмерила, много лесно се приготвя, отмерила съм си 300 мл, ето в тази каничка, където поставям в шейкъра. След като съм поставила вече бадемовото млеко, нали, за да бъде, може да се направи и с кравешко млеко, но препоръчително е да се направи с растително млеко, за да има по-добър ефект. След което поставям,
3 супени лъжици от нашият шейк. Ето така представлява. Поставям ги в шейкъра. И третата. И всичко това започвам да го разбивам, както всеки един обикновен шейк, ако сте си приготвили в къщи. След като го разклащам няколко пъти, за да се смеси добре млекото с прахообразността на нашия шейк, вече е готов за консумация и си го приготвяме в една чашка и започваме да го пием. На здраве! Бъдете здрави и не забравяйте, че здравето изисква грижи. За всеки от вас, който желае да се снабди с тези хранителни добавки, които са под формата на шейкове, супички, барчета и тем подобни, може да се свържете с мен налично и ще ви покажа как да се снабдите с тези хранителни добавки, шейкове и супички от магазина, от завода, така както и аз ги ползвам от завода. Така че в момента може да се възползвате. Тези продукти са с изключителна отстъпка до края на януари, така че свържете се с мен налично, отслабнете с мен и бъдете здрави. Чао, чао!